Здравейте! Това е клип, в който ще покажа как се прави практически електронно гласуване в етажна собственост с нашия софтуер Вход Експерт. От няколко години Закона за управление на етажната собственост се промени и даде възможност на собствениците да участват в онлайн събрания, а не само на живо пред блока. В тая връзка, ако вашата сграда е малка и се познавате, няма особен проблем да не ползвате софтуер, но примерно ако сградата е с десетки апартаменти, е много трудно описването на процеса, кой как е гласувал, и затова всъщност помага нашия софтуер. Това, което сме взели ние на решение на Общо събрание, е, че даваме възможност за провеждане на събрания онлайн и съответно тези хора, които участват онлайн на събранието, използват платформата за гласуване онлайн, за да може по-лесно да разберем кой как е гласувал и съответно да си спестим време и усилия. Как се прави това на практика? В секция комуникация има секция електронно гласуване администратор и всъщност от този портал се създават въпросите, на които трябва да се искаме да се гласува, т.е. въпросите от дневния ред. Създаваме въпроси. В моя профил имам повече от една сграда. И след като създам въпроса, има секция, в която мога да запиша допълнителна информация за това защо се предлага този въпрос и всъщност всичко, което вие сметнете за добре, че трябва да бъде включено. Мога да създам възможните отговори, възможните начини за гласуване. И тази секция с кога стартира и кога приключва гласуването е всъщност вашия филтър от кога до кога може да се гласува по дадената тема. Създавам въпроса. Мога да създавам повече от един въпроси на моето събрание. Правя го, за да покажа как става. Така, след като имаме създадени въпроси, ето ги тези последните 2, 46 и 47, след като имаме създадени въпроси, трябва да изпратим покана към собствениците да гласуват. Това става по два възможни начина, или към мобилното приложение, което е с дясната иконка, или с иконката писмо. Това, което се случва, е, че се изпраща съобщение само на собствениците, които не са гласували, и се изпраща само по един линк за 7 дни, с идея да няма спам към собствениците. Изпращам съобщението. Системата каза, че съобщението е изпратено. Сега излизам от системата и ще взема линка, който съм си изпратил. Взимам линк на един потребител. Така изглежда линка, т.е. той е уникален и в момента, в който потребителя кликне на линка в своето съобщение, се отварят всички въпроси, които има за гласуване. Понеже това е тестова среда, направих няколко гласувания през деня и всъщност се виждат старите гласувания, а това са гласуванията, на които въпрос 5 и 6, това са гласуванията, на които собственика трябва да се произнесе. Произнася се. И след като вече е гласувал, не може да гласува повече. За всеки един от въпросите, на които собственика е гласувал, може да види в детайли как се е случило гласуването. Това, което се вижда, че на един отговор с 2,3%
всъщност това са процентите само на моя собственик, тъй като реално само аз съм гласувал в това гласуване. И друго важно е, че тези проценти са всъщност идеалните части, които аз като управител на сградата съм попълнил за съответния обект. Много е важно тук, че гласуването става с идеалните части, както е по ЗОЕС, а не на база на брой хора, които са подкрепили дадена тема. И за всеки един от гласуваните въпроси може да се вижда в реално време как тече гласуването. От гледна точка на администратора може да прави експорт от гласуването. Момент, сега ще го покажа и него. И съответно гласуването може да бъде добавено в протокола на общото събрание и както изисква ЗОЕС, трябва да се каже кой собственик как точно е гласувал, за което помага експорта от протокола. В секция комуникация, в секция електронно гласуване ние имаме отново детайли. Това е същия изглед, който виждат и нашите собственици, само че аз като администратор мога да направя експорт на това гласуване и съответно тази таблица ще мога да я добавя в протокола. Ако има повече от един гласувал, съответно ще си пише кои са гласувалите, вижда се кой е гласувал. И така, успех!